Страхотно представяне за пореден път. Прибра се от световното първенство във Франция с 2 бронза на лента и на бухалки, 7 в многобоя, изобщо поредно силно представяне. Виждам, че си ни донесла и медалите. Кажи ми с какви чувства вече часове след това твое представяне се прибра в България. Имаш ли време вече да осъзнаеш как мина състезанието? Ами мисля, че точно в момента имам възможност да го осъзная, защото когато спечелих медалите, тепърва ми предстоеше най-важното, тъй като на следващия ден беше многобоя, който беше олимпийска квалификация и всъщност това беше по-важното за момента и трябваше да бъда изцяло концентрирана върху многобоя, така че общо взето много не успях да ги оценя какво се случваше, но сега наистина разбирам, че така доста добре е минало и общо взето почвам малко повече да ги оценявам. 7 място на многобоя, но разбрах, че все пак си била на крачка от бронз и там. Какво се случи? Ами аз лично не знаех, че съм била на крачка от медала. Наистина беше доста силно състезание. Изкарах си трите съчетания много добре. На четвъртото просто имаше мал шанс, тъй като всичко си вървеше много добре. Бях много спокойна. Даже бих казала, че може би най-спокойното съчетание от 4 на многобоя. Може би и това е било проблема, не знам. И така, общо в средата на съчетанието допуснах една доста нелепа грешка, но на всеки се случва, така че живота продължава. В крайна сметка, квотата за Лондон е достатъчно важно. Абсолютно, тя беше най-важното. Даже преди да заминем за състезанието, всички попитаха, нали, какви са ти очакванията, бориш ли се за медали. Единственото, за което бях отишла, беше да спечеля квота. Всичко останало беше в допълнение. Те се оказаха цели 2 допълненията. Нека ги погледнем. Много красиви медали в Монпелие, нали така? Да, в Монпелие. Франция. 2 бронза за Силвия Митева. Също така и нашия ансамбъл се представи чудесно. Предполагам от пътуване и организация. Не знам дали си успяла да гледаш тяхното представяне в многобоя. Ами, лично не можах да го гледам, защото точно когато играеха, пътувахме и бяхме по летещата, но въпреки това успявах да следя резултатите и съм безкрайно щастлива за това, че успяха да вземат бронз и то в многобоя. Днес са финалите. Ще продължат ли с успешното представяне? Надявам се, дай Боже, всичко да мине добре. Поздравявам ги, пожелавам ми успех и дано всичко да мине както трябва. Разбрах, че с много специално трико си играла в Франция. Подарък от Ирина Винер. То ли ти донесе късмет или какви са отношенията ти изобщо с нея? Това е страхотен жест, който е направила тя. По принцип никога не сме имали някакви лоши отношения или нещо такова, но са били по някакъв начин по-здържани. Сега, когато отидохме, още в първия момент, в който се видяхме, и аз и майка ми тръгнахме да казваме добър ден, да се поздравим. Тя не се нахвърли и каза, че искала да ни направи подарък, едно трико. След което, в момента в който го получих, започна постоянно да ни пита дали е добре, дали ми седи както трябва, дали всичко е наред и дали ми е удобно. Каза, че го е била направила с много любов и ми го дава с много любов и се надява да е късметлийско и да ми донесе медал. И така, общото са доста добри отношенията и по принцип, както с гимнастичките, така и с треньорките от другите държави сме в много добри отношения, много се поддържаме и въпреки, че на терена сме съперници, иначе сме приятели. Съперници и както винаги, може би малко е клиширана тази тема, но дори когато и Световната купа бе тук в София, в зала Арена Армеец, отново се заговори за това, че рускините грешат. И въпреки това получават високи оценки, без да претендирам за сериозен капацитет в твоя спорт, но Кондакова изпусна топка в София и въпреки това даваха много висока оценка. По някакъв начин, доколкото знам, ти си карал и съдийски курс. Не може ли да се направи нещо по този въпрос или нещата са загубена битка предварително с руските? За съжаление, нашия спорт си е доста субективен, откъдето и да го погледнеш. Няма си точни измерения. Да, има правилник, има регламент, който си определя всяко едно нещо, но съдийките са тези, които всъщност дават оценката и те решават какво да бъде. Аз не мога да кажа, да, има в нашия спорт ощетяване, тъй като не е примерно както в леката атлетика, пробягваш го за определено време и ако си най-добрия си го печелиш, но просто такъв ни е спорта, приемам го. И въпреки, че така, всеки излизане на състезание дава максимум от себе си и не гледа да мисли за такива неща. След това резултатите вече не зависят от това какво ние играем общо взето. А какво предстои за теб от тук нататък? Имаш ли време за кратък отдих? Каква е програмата? Разбрах лагер в Девин и след това много натоварена програма до нова година. Да, сега имам 10 дена почивка, от които една седмица ще съм на възстановителен лагер в Девин. След което общото състезанията продължават. Имам 4 състезания в Италия за италианското първенство. Между тях ще участвам на световно клубно първенство в Япония. И на
на 2 продукции, едната в Испания, другата в Бразилия и общо взето годината приключва и всичко започва от начало. Бразилия, Япония, Испания, страхотни дестинации, но ти отиваш там за да работиш. Остава ли ти време да си за някакъв личен живот, в крайна сметка да видиш тези места, да имаш време за приятели, по принцип аз много обичам да пътувам и да разглеждам, така че се старая където отида да не е само залата, хотела. Винаги общо взето с много малки изключения успявам да намеря поне малко време да се разходя и да разгледам, така че поне успявам да видя нещо от местата, на които ходя. А иначе, когато съм си в България, да, имам време свободно, тъй като съм на една тренировка и общо след обедите са ми свободни, но проблема при мен е, че страшно много пътувам и всъщност много време през годината не съм си в България. Съчетанието, с което постигна успех и на Световната купа тук в София, и на Световното първенство в Франция, това ли остава и за Олимпийските игри в Лондон? Обсъдихте ли го вече с твой личен треньор, майка ти? Ами не, няма да останат те. Общо взето в нашия спорт такава е тенденцията, че всяка година да се сменят съчетанията. Ако наистина някои от съчетанията върви прекалено добре, може да остане за още една година. За сега това, което сме мислили е, че ще сменим 4 съчетания до година за Олимпиада, ще бъде с 4 нови. Евентуално, може би ще оставим едно в крайен случай, но просто от много неща зависи и още не сме го уточнили съвсем. Трудно ли се работи с майка ти? В крайна сметка, как поставяте граница, кога вече сте треньор-състезател и кога сте в чисто семейни лични отношения? Ами, когато бях малка, беше доста по-трудно, защото аз много не знаех къде се намирам. Мама беше доста по-амбициозна и още взето беше трудно да се разграничат двете неща. Сега нещата са съвсем различни и мога да кажа, че тя ми е най-голямата опора и ми помага изключително много. Не само като ме подготвя за самата гимнастика. И разбираме се доста добре. Общо взето не е нужно дори да си говорим, само с поглед знаем какво мисли другата. Общо взето едни и същи мисли ни идват по едно и също време, така че... Едни и същи мечти, насочени най-вероятно и към Олимпиадата в Лондон. Благодарности на Силвия Митева, която ни гостува тук с двата си бронзови медала от Световното във Франция. Ние продължаваме с